paha. Pure am fatto un tre. To je blisko. Какво? Ма няма много. Не. Викаш един-два боса, още съм до тебе, или? Има. Не на двери да минеш. Тя еди ще ми бътнаешта. Мене ме заструва, да? Аз не мога да разбера как се стънва това. Там е 5 на хеви атака. Плюс улт. Ай се стъннеш. Какво ще кажеш? Не, такова нещо. Аз пък ще си ги спавам спокойно. Така. Все някой ще ти дойде. Айде. И това нищо и но пак. Това е едно. Това е Iron Golem от Майнкрафт. Така? Това е нара? Пери на буком! Виждал се какъв тъп. Окей. Не да го пусна той. Айрон нещо си, какво даде? Високо демидж ще дъхша наред. Той е много хубаво бе. Почна да стана просто рола и да се надявам, че ще дорна. Толкова съм деспред, какво правиш? Гледай! Халбърт! Боже мой! Има Халбърт в тази игра. Целият е мувсет на Second Phase. Съм запомнил една атака. Толкова не мога да разбера какво това е. Аз едва стигам до Second Phase, камо ли да го помня какво става. Ще гледам туториали в YouTube. Second Phase of Lecture на майка и путка. How to be again. Тук какво отговоря? Малко ще ми е трудно да... Ерго. Бо майката. Корект. Кой гнесял. И ми умрях. Такъв късмет да имах на матурите. Погледнах и екрана и моби. Айде. Водка. Боя.